Той е за колата. Аха, тръгна. Леле, какво си има тук? Жълтата топка. В здравната каса ще работиш, ясно. Здравната каса. Как можа да се метнеш на майка си, бе? Как можа счетоводител, бе? Майка е счетоводител, бе. А къде е книжка? Може и доктор. Не те признаят това, бе. Ами вие там пари служите ли? Гергана. Дай ги. Кое? Гергана. Калкулатор. Гери. Айде, ключове за После здравен инспектор с автомобил. Мъка. Топта го не пипа, той я знае. Ще има да им пишеш глоби, нали? Глоби. Глоби ще пишеш, глоби. На всички. Браво. Браво на теб.